Днес хора имаме много мощно видео. Днес ще направим 10 коли, които задължително трябва да имате в Forza Horizon 5. Да започваме. На 10-то място имаме The Bertie F150 Pre-Runner. Доста добра кола, проходимичка, доста начална и доста тромава. Аз лично я използвам рядко. Не ми е някакъв мейн. Така че не знам, яка начална кола, но аз не я използвам много. Много ми е тромавичка. Но, ако си начален играч, да бъдат тя в 150 при ранърци ти е окей. Така че, но имаме по-добри коли от нея. Как? Разбира се, защото това е класация 10 коли. На 9 място слагаме Dodge Durango SRT. Ами, доста ефтина, като цяло good car. Много яка. Мега яка кола, SRT, Dodge Durango SRT, нали? SRT. Това е нещо като GT. При Dodge мисля, че SRT има нещо като GT, не знам. Не разбира. Не знам. Но доста бърза, в смисъл доста спид има, не знам. Доста бързо се е направили от Forza. Но като цяло, доста яка кола, много бъргава, проходима. Малко ми е, не знам как да ви го опиша, не най-добрата кола. Доста ефтиничка е, мисля, че няма 100 000 смисъл. 100 000 всеки има в джоба, аз имам 4 милиона. Да. Но имаме още една кола. И тя се казва Ford Bronco. Да, сигурно сега ще казвате, та началната ли? Да, доста начална кола и като цяло доста готина. Супер проходима, супер пъргава. Не е супер, ами пъргавичка сега. Ще ви стане, ако сте начален играч от левел 0 до не знам, до 15, ще ви е от полза. Но след това вече се усещате и си купувате някакви коли по ваш вкус. Но ето аз идвам на помощ, за да ви, ако сте начален, дори ако не сте, да ви покажем, аз да ви покажа на вас, кои са най-яките коли за оффроуд, както се казва, Forza Horizon 5, Dirt Racing и Cross Country. Така. На 7 място слагаме Ford M Sport Fiesta RS. Ами, доста я кола, един човек ме подари. Нали, бавничка, смисъл не е много бърза. Ако сте начален, също е окей.